че може би и най-важната, защото всъщност оттам започва всичко, най-малко. Диплом за трето място се дава на Иван Ганчев Ганев от ПМГ град Шумен. Наградите връчва господин Ангел Бушев, помощник директор на Природно-математическа гимназия Велико Търново. Второто място в групата е за Мартин Салапатев от СМГ София. Първенецът в групата, група Е, Димитър Димитров, също от СМГ София.